Току-що завърших този терлик от майсторския клас на Наташа Кинза. Пише мъжки, обаче станаха дамски. Мислих за мен да са, обаче началото в нейния майсторски клас е 24 бринки, но нейната прежда е двойна, а моята си е, макар и единичка, си е тънка. Вълнена прежда. Видях същия вид терлици, които започват с 27 бринки, което ще рече по една бринка повече, плюс една бринка повече на игла, защото се делят на 3 за оформяне на петата. Ето от тук почва, ето тук отгоре, два реда ластик едно на едно, после тя казва 10 реда лицева плетка, аз сплетах 12, въпреки това си стана маничък терлик, но понеже аз плета и за продаване, при мен проблема ще е да я намеря някой да я купи, да ги купи. Но идва зима, все някой се надявам да на някого да му потребват терлици за да изкара по-топла зима. Защото, както знаем, настинките започват от краката. Днеска успях да продам едно дамско кожухче. Бях го писала за 15 лева. Дойде един мъж от Ягодово, един с мамалячкан. Това е южняшки диалект. За майка си искал това е кожухчето. Ма тук това е имало молец, това е онова, трето, четвърто. Ама той, тя нямала да го носи навънка. Щяла вкъщи да го носи. Мен какво ма такова? От 15 лева искаше за 10 да му го дам. Викам 10 лева, какво ще си купа с те? Айде, вика 12. И аз какво да правя? Продада го, да ми се маха от главата, защото съм заринат тук с дрехи, които не са за мене. Есента, миналата есен си купих 100 годи нови дрехи да имам като излизам да не съм съвсем с старите, които са ми ги подарявали като са се чистили техните гардероби. Само не успях да си намеря горна дреха. Но с тези килограми трябва много по-голямо обикаляне. Аз не обичам да обикалям по магазините. И така, в момента гледам Игри на волята. Течат рекламите. Правя видеото. Между другото, ако ви харесва този терлик, може да си го поръчате в коментари. Аз ще го кача и в Базар БГ. И там може да ме търсите. Предлагам терлици, шушони, шапки, шалове имам тук там, детски роклички. Имам много неща наплетени. Отказах се да плета в полза на правене на майсторски класове и на водене на YouTube канал. Продавам още цветя, книги, дрехи, които стават все още за носени, но на мен са малки. Пак да повторя, от тези деца ми ги подарявали.
И понеже старата любов ражда ни хваща, пак ще плета от време на време търлички, като ги редувам с четене на книга. В момента чета Спартак на Джованьоли. Взех я от парка Белите бризи. Там има къщичка за книги. Улучих точно когато една жена я остави. Заедно с домашна физиотерапия. Но предпочетах Спартак. Сина ми искаше другата да взема. Като се върнахме, понеже там беше оставена в къщичката една турбичка от хляб с трохи. Взех трохите, храних гълъбите и ги снимах за канала ми Funny Cats Birds Dogs and Birds. И вече нямаше книгата. А на стъклото на къщичката пише: чти, не кради. Така, ако ви е харесал този търлик, сложете лайк, коментирайте и се абонирайте за YouTube канала ми. До нови срещи!